키가 크고 힘센 천사 라운드 ангел이 나타났습니다. Преди последната тръба се появява един ангел на ринга, който е голям и силен. 한 손에 열린 쪽을 들고 바다와 육지를 밟고 섰습니다. Държи книга в едната си ръка и е стъпил на сушата и в морето. 그리고 외치기를 모두 우주 만물을 만드신 하나님 이름으로 맹세한다. И той казва, заклевам се в името на Бог, който създал небето и земята. 이제 마지막 나팔을 불면 끝난다. Вече с последната тръба приключва всичко. 하나님은 더 이상 참지 않으시고 더 이상 회개할 기회도 주지 않겠다는 것입니다. Бог няма да търпи повече и няма да дава повече възможности за покаяние. 그러면서 요한에게 천사가 말하기를 이 책을 받아먹어라. И Бог казва на Йоан, вземи тази книга и я изяж. 입에서는 달지만은 속에서는 썩게 될 것이다. Тази книга ще бъде сладка в устата ти, но горчива в корема ти. 우리가 하나님의 말씀을 받아먹으면 얼마나 기쁘고 감사가 넘칩니까? Когато ние приемем Божието Слово, сме толкова благодарни и щастливи. 그러나 현실 세계에 들어가면 얼마나 답답하고 이런 괴로운 마음을 갖게 됩니다. Но когато отидем в света, се измъчваме. 요한도 아마 그런 것 같아요. И най-вероятно същото се отнася и до Йоан. 요한은 자기 민족 유대인들이 좀 많이 구원받기를 아마 원했을 것입니다. Той най-вероятно е имал силното желание повече от неговия народ, евреи, да бъдат спасени. 근데 기껏해 14만 4천 명이었습니다. Но те са едва 144 хиляди. 이방 민족들은 헤아릴 수도 없을 정도로 많은 사람들이 구원을 받았습니다. Езичниците са безбройно много голямо множество от спасени. 그런데 자기 민족 유대인들이 한 1천만 명이 되는데 그 속에서 기껏해야 14만 4천 명만 구원을 받게 된 것입니다. Неговият народ е от 10 милиона, а от тях са спасени само 144 хиляди. 그러니까 지금 요한이 지금 그 예언의 말씀을 받아 먹으면서 얼마나 괴롭고 답답하겠냐 말이에요. И за това колко ли е страдал, когато е приемал думите на това пророчество Йоан. 마지막 나팔을 남긴 그 시점에서도 대부분 유대인들은 누구를 믿느냐? И преди да затръбят последната тръба, в кого вярват евреите? Кого очакват те? 구약에 예언된 메시아를 기다리는 것입니다. Те все още очакват Месията, за който е пророкувано в Стария Завет. 지금 우리 이방인들은 누구를 기다리세요? Ние езичниците кого очакваме? 구약에 예언된 메시아를 기다리는 것이 아니에요. Не Месията, за който се пророкува в Стария Завет. 이미 오시고 다시 오실 예수 그리스도를 기다리는 것이에요. А ние очакваме Исус Христос, който дойде и очакваме да дойде пак. 그러니까 유대인들은 예수님이 메시아로 오셨는데 그를 메시아로 인정하지 못하고 결국 죽였던 것이지요. Исус дойде като Месия, но те не го признаха и го убиха. 그래서 메시아를 죽인 그 핏값으로 인해서 하나님께 유대 나라는 버림을 받게 된 것입니다. И цената на тази кръв беше, че Бог ги отхвърли. 그래서 이스라엘 땅에는 지금도 평화가 없고 затова сега на еврейска територия няма мир. 항상 전쟁이라는 공포 속에서 더럽게 살아가는 것입니다. Те непрекъснато живеят под заплаха от война. 그러면 유대인들은 언제까지 그렇게 살아야 합니까? До кога евреите ще живеят така? 예루살렘의 운명을 보도록 하겠습니다. Нека да видим каква е съдбата на Иерусалим. 여러분, 서두받다 나 예루살렘. 그러면 아니다 시글라바 뻐르부터 붙들으시죠. 자, 이제 저들이 И даде ми се тръстика, като тояга, и им се каза: стани и измери Божия храм, и олтара, и онези, които се кланят в него, но двора, който е извън храма, остави и не го измервай, защото той се даде на нациите, които ще тъпчат светия град 42 месеца. 이번에는 라운드 앙겔이 요한에게 지팡이 같은 것을 하나 주면서 성전을 청량하라고 말합니다. Ангелът дава една мерна единица, тръстика, на Йоан и му казва да измери храма. 요한이 이 말씀을 받을 때는 이미 예루살렘 성전은 로마 티수스 장군에 의해서 지난 지가 20년이 됐어요. Когато апостол Йоан чува тези думи, това е 20 години след като храмът в Иерусалим вече е разрушен от римския военачалник Тит.
그래서 이 구절은 누구나 설명하기 어려운 아주 난해한 그런 구절입니다. Затова този стих е много труден за обяснение. 그러나 성경을 자세히 보면 어느 정도 답을 얻을 수가 있어요. Но до известна степен можем да открием отговорът в Библията. 구약 성경에 보면은 어떤 지역을 측량할 때는 주로 건물을 보존하기 위해서 또 재건하기 위해서 무너뜨리기 위해서 측량을 해요. В Стария Завет, когато се замервала дадена територия, това е било с цел реконструкция на сграда, събаряне на сграда или построяване на сграда. 그러면 여기에서 해당되는 것은 무엇일까요? Кое от тези трите е подходящо за този случай? 성경에 답이 나오는데 Библията ни дава отговор. 성전을 제외한 예루살렘을 이방인들이 42달 동안 짓밟도록 하라고 했습니다. И се казва двора да не го измерва, защото той се даде на нациите, които ще го тъпчат 42 месеца. 42달이라는 것은 당시 유대인들은 누구나 잘 아는 그런 익숙한 단어의 숫자입니다. Числото 42 е било добре познато на евреите тогава. 그것은 마카비 시대에 시리아 안티오코스 에피파네스 왕이 예루살렘 성전을 짓밟은 시간이에요, 기간이에요. 42 месеца са били времето, когато по времето на Макавеите Епафрас е тъпкал храма в Иерусалим. 성경에서 보면 숫자를 보면은 42달. И в Библията се появява числото 42 месеца. 1260일. 1260 дни. 한때, 두때, 반때. Година времена и половин време. 3년 6개월. И 3 години и половина. 이런 숫자 다 똑같은 숫자예요. 계산하면 다 같은 숫자입니다. Ако ги сметнете, всички те обозначават един и същи период. 그래서 이 정한 기간 동안 예루살렘이 이방인들에게 밟힐 것이다. Този период от 42 месеца ще бъде времето, в което езичниците ще тъпчат Иерусалим. 그러니까 이방인들에게 밟히도록 때를 정해놓고 이방인들의 때를 주셨다는 거예요. Тоест, Бог дава на езичниците време. 언제요? До кога? 유대 나라가 언제나 타락하고 하나님을 배반할 때마다 그런 일들이 있었어요. Винаги се е случвало това езичници да тъпчат Иерусалим, когато евреите са отстъпвали от Бог. 누가 두바이스에 벌어보려면 두바이스에 쳤더랬죠. 내가 자기들 쳤대. Те ще паднат под острието на меча и ще бъдат откарани в плен по всичките народи. И Иерусалим ще бъде тъпкан от народите, докато се изпълнят времената на езичниците. 자, 여기 보면은 예언대로 예루살렘은 이방인들의 밟히는데 이방인의 때가 찰 때까지라고 했어요. Тук има пророчество. До кога ще бъде тъпкан Иерусалим от езичниците? Докато се изпълнят времената на езичниците. 그때가 언제까지냐? И кога е това време? 마지막 나팔 불 때까지. До последната тръба. 이해가 되십니까? разбирате ли? 그러니까 이스라엘 땅에는 그 예루살렘에 평화가 없어요. И затова няма мир в Израел. 우리가 평화를 예루살렘 평화를 위해서 기도 많이 하잖아요. Нали обикновено ние се молим за мир в Израел? 그러나 마지막 나팔 불 때까지 예수님이 재림 전까지는 절대로 평화가 없다는 거예요. Но в Иерусалим няма да има мир, докато не затръби последната тръба и докато не дойде Исус. 마지막 나팔 불기 전에 преди това. 그때까지가 정해진 기간인데 Това е периода, който е отреден от Бог. 그때까지가 이방인의 때라는 거예요. 이방인 때. До тогава ще бъде времето на езичните. 이방인들이 밟고 이방인들에게 구원의 문이 활짝 열려 있는 거예요. Те ще тъпчат Иерусалим и вратата за спасение ще бъде отворена за тях. 예루살렘은 이미 예수님의 핏값으로 버림을 받았어요. Иерусалим вече е отхвърлен заради кръвта на Христос. 그러니까 하나님이 안 쓰시는 것입니다. И Бог не ги употребява. 그 지금은 이방인들 예수님의 그 일곱 번째 나팔을 불기 전까지가 이방인들이 구원받을 때라는 거예요. 쓰임 받을 때. До времето, докато затръби последната седмата тръба, това е времето на езичниците да се спасяват. 저와 여러분들이 복음을 전할 수 있는 거 영원히 복음을 전하는 거 아니에요. 딱 때가 정해져 있어요. На нас не ни е дадено вечно време да благовестваме. Имаме време за това. 마지막 나팔 불기 딱 그 전까지만 복음을 전하고 전도하고 뭐 할 수 있는 것이지 그 이상은 못 해요. 하고 싶어도 못
Ние можем да благовестваме, да проповядваме, само докато затръби последната тръба, след това няма да има. 그리고 그때 가서 이방인 때는 끝나면서 유대인들에게 마지막 기회를 주시는 거야. Когато свърши времето на езичниците, Бог ще даде шанс на евреите. 그게 하나님의 마음, 참 하나님이 Бог търпи. 그 예수님의 핏값으로 비록 버렸지만은 마지막 때 한 번 구원받을 수 있는 기회를 주시는 거예요. Бог ги е отхвърлил, защото те убиха Исус, но в последно време ще им даде още един шанс. 자, 아기나 세글라마 뜰이 또 세스치제 뜰에 А на двамата си свидетели ще дам да пророкуват 1260 дни, облечени във вретища. Те са двете маслинини дървета и двата светилника, които стоят пред Господаря на земята. И ако някой поиска да ги повреди, много излиза от устата им и поглъща неприятелите им. И ако някой поиска да ги повреди, така той трябва да бъде убит. Те имат власт да заключат небето, за да не вали никакъв дъжд през времето на тяхното пророкуване. И имат власт на водите да ги превръщат в кръв и да поразяват земята, всяка язва, колкото пъти бяха поискали. 아멘. 여기서 두 증인이 누구를 상징하는지 이야기가 쉽지가 않습니다. Не е лесно да обясним кои са тези двама свидетели. 여기서 이방인들을 해당이 안 돼요. 이방인들은 오직 유대인 중에 두 명이에요. Най-вероятно не са езичници, а са двама евреи. 이미 이제 이방인들은 끝났어요. Защото вече приключва времето на езичниците. 이제 오직 유대인들을 구원하기 위해서 유대인들에게 기회를 주시기 때문에 유대인 중에 두 명이 증인이 나오는 거예요. И се дава шанс на евреите и най-вероятно това са двама пророци, изпратени до евреите. 그래서 그들이 이 두 명의 증인들이 행하는 모습을 볼 때 모세와 엘리야 같습니다. Гледайки на това, което те вършат, на техния образ, най-вероятно са Моисей и Илия. 마지막 납표를 남겨놓고 유대인들이 회개할 수 있는 마지막 기회를 주시기 위해서 모세와 엘리야를 쓰시는데 преди последната тръба, Бог използва Моисей и Илия. 왜 그들을 쓰느냐? защо тях двамата? 유대인들은 아직도 예수를 그리스도로 믿지 않아요. евреите все още не вярват в Исус Христос като Спасител. 그래서 모세와 엘리야 같은 능력의 사역자를 세워서 복음을 전하게 하는 거예요. затова Бог издига мощни свидетели като Моисей и Илия. 모세는 율법의 대표자이고 엘리야는 선지자의 대표예요. Моисей е представител на закона, а Илия на пророците. 그래서 율법과 예언이 증가하는 것이 뭐냐면은 А за какво свидетелстват закона и пророците? 뭐예요? За какво? За кой? 오실 메시아. За идващия Месия. 율법이 구약에 이제 율법이나 선지자들 증가하는 거 뭐냐? 다 예수 메시아를 증가하는 거예요. За какво свидетелстват и закона и пророците в Стария Завет? Всички те говорят за Месията, за Исус. 인간은 율법을 통해서는 구원을 받을 수 없기 때문에 그 율법의 결과는 메시아를 믿으라는 거예요. човекът не може да бъде спасен чрез закона. Затова като резултат има нужда от Месия. 그런데 모세로부터 말라기 선지자까지 1000년의 역사가 진행되면서 Но от Моисей до Малахия изминават 1000 години. 오직 유대인들이 깨달은 것이 뭐냐 하면은 И какво осъзнават евреите за тези 1000 години? 하나님은 오직 한 분이시다. Те осъзнават само, че Бог е един. 그리고 유대인들은 지금도 이 초보 신앙에서 벗어나지를 못하는 거예요. евреите са все още в тази детинска вяра. 삼위일체 하나님을 인정하지 못하기 때문에 메시아를 인정 못하는 거예요. Те не признават Бог като Троица и затова не вярват в Месията. 분명히 메시아를 보내주시겠다 했고 실제로 메시아가 왔는데 믿지를 못하는 거예요. Много очевидно Бог каза, че ще изпрати Месията, изпрати го, но те не повярват. 분명히 구약에 메시아는 이러한 모습으로 올 것이다 그 했어요. В Стария Завет много ясно пише в такъв образ ще дойде Месията. 그러나 그들은 하나님은 오직 한 분이시다 이 초보 신앙에서 벗어나지 못한 것이죠. Те обаче още не са се отласнали от тази детинска вяра, че Бог е само един. 예수님은 분명히 성경대로 오셨는데도 불구하고 Бог дойде според писанията. 유대인들은 예수님을 받아들일 수가 없는 거예요. Но
евреите не могат да приемат Исус. 하나님은 오직 한 분이시다. 이 초보 신앙에서 벗어나지 못하니까. Защото смятат още по-детински, че Бог е само един. 모세로부터 말라기까지 수많은 선지자들이 오실 메시아를 증거를 했습니다. От Моисей до Малахия много пророци свидетелстваха за Месията. 오실 메시아를 증거하다가 다 유대인의 손에 순교를 당했던 것이죠. Свидетелства за Месията и евреите ги убиваха. 세례 요한도 마찬가지고 스데반도 돌에 맞아 죽어가면서 Иоанн 그리스도를 Кръстител 증거했습니다. умря. За апостол Стефан също умря, свидетелствайки за Месията. 베드로도 바울도 부활하신 그리스도를 증거로 보여주고 메시아를 그리스도가 예수가 그리스도라서 설명해서 복음을 전했음에도 불구하고 다 순교했습니다. И Петър и Павел, въпреки че проповядваха и свидетелстваха за Месията, който е дошъл, преживяха мъченическа смърт. 그 많은 선지자들이 Толкова много пророци 복음을 전했음에도 불구하고 свидетелстваха, 아무도 예수가 메시아인 것을 받아들이지 못한 것이죠. но никой от евреите не го прия за Месия. 왜냐하면 유대인들은 삼위일체 하나님을 믿질 않아요. Защото не вярват в Бог като Троица. 오직 하나님은 한 분이시다. 이 신앙의 초보 신앙에서 벗어나지를 못하는 И 것입니다. те твърдят, че Бог е само един, но това е съвсем началото на вярата. 그래서 예수님의 재림을 앞두고 마지막으로 그들이 존경하는 선지자 2명을 보낸 거예요. Затова точно преди второто идване на Исус, Бог ще им изпрати тези така уважавани от тях пророци. 그 두 증인이 복음을 전가하는 기간이 1260일. И времето на тяхното свидетелстване е 1260 дни. 3년 반. 3 години и половина. 42개월. 42 месеца. 한때 두때 반때. 똑같은 말이에요. Време и половина време. Все едно и също. 다니엘서에 그 말이 많이 나와요. И в книгата Даниил това се появява много често. 똑같은 말이에요. 지금 똑같은 말을 하는 Става 거예요. въпрос за един и същи период. 그래서 6번째 나팔에서 7번째 나팔까지의 기간이 3년 반이라는 거예요. Това означава, че между 6-та и 7-та тръба ще има точно 3 години и половина. 그래 그 3년 반 동안 유대인들을 구원할 수 있도록 회개하고 돌아올 수 있도록 하나님이 딱 그 기간을 정해놨다는 것입니다. Бог е определил едно време и едни свидетели, които да свидетелстват на Иерусалим. 자, 7절 8절. Да видим 7 и 8 стих. 그래. И когато те свършат да свидетелстват, звярат, който излиза от бездната, ще воюва против тях, ще ги победи и ще ги убие. И труповете им ще лежат на улицата на големия град, който духовно се нарича Содом и Египет, където беше разпънат и техният Господ. 아멘. Амин. 도저히 정해진 기간 동안 복음을 전가하고 마치자 예루살렘에서 순교를 하게 되었습니다. Двамата свидетели свидетелстват в определения за това период и преживяват мъченическа смърт. 아마 그렇게 해서 순교자의 수가 차게 된 것이지요. И най-вероятно с тях двамата се попълва числото на мъчениците. 여섯째 인을 떼었을 때 보호자 아래 순교자들의 기도서를 여러분 기억하시죠? Сигурно се спомняте какво казват мъчениците, заклани с Божието Слово, които са под Божия престол, когато пада шестия печат. 그때 순교자들이 기도하기를 하나님 언제까지 참으시겠습니까? 우리의 억울함을 언제 갚아주시겠습니까? Те казват, Господи, до кога ще търпиш и няма да отмъстиш? 그때 천사들이 흰옷을 입혀주면서 조금만 참아라 이제 다 됐다. Ангелите ги обличат в бели дрехи и им казват, почакайте още малко, сега ще стане. 순교자의 수가 차면 이제 다 끝나는 것이다. Всичко ще приключи, когато се попълни числото на мъчениците. 그래서 이 마지막 증인 2명의 순교를 인해서 순교자의 수가 딱 차는 것입니다. И може би с тези двама свидетели приключва попълването на числото, бройката на мъчениците. 이제 더 이상 이제 뭐 기회가 없는 거예요. 끝이야 끝. 바로 이제 나팔로 들어가는 거예요. И това е краят, 마지막 няма повече възможности, идва последната тръба. 자, 11절, 13절로 들어가겠습니다. От 제비 39절
3, 4. И внуци именно от народите, племената, езичниците и нациите, ще гледат труповете им 3 дни и половина. И няма да позволят труповете им да бъдат положени в гроба. И земните жители ще се зарадват за тях, ще се развеселят и един на друг ще си пратят подаръци, защото тези двама пророци са мъчили земните жители. А след 3 дни и половина дни в тях ще влезе дух на живот от Бога и те се изправиха на краката си и голям страх взе онези, които ги гледаха. А те чуха силен глас от небето, който им казваше: качете се тук. И те се качиха на небето в облак и неприятелите им ги видяха. Амен. И в онзи час стана голямо земетресение и 10-та част от града падна и в земетресението изгряха 7000 човека и останалите се оплашиха и отдадоха слава на небесния Бог. 아멘. 이 두 증인이 마지막 유대인들에게 구원을 위해서 열심히 복음을 전거했는데 Тези двама свидетели усърдно проповядват на евреите в тези последни времена. 어느 시대든지 복음 전거자들을 대적하는 자가 있습니다. Във всяка една епоха има хора, които се противопоставят на проповедници. 아마 그 시대 그때도 아마 이 주 정인을 대적하는 자가 아주 심하게 대적한 자들이 있었겠죠. Най-вероятно е имало много солидни противници на тези двама свидетели. 근데 그들의 입에서는 불이 나오는 능력이 있었기 때문에 불로 그들을 태우고 했을 것입니다. Но понеже от устите им е излизал огън, те са убивали с огън всеки, който им се противопостави. 실제로 구약에 보면 엘리야 선지자가 자기를 향해서 욕하는 그 사람들을 불러 태우는 그런 일들이 있었잖아요. Има случаи в Стария Завет, когато с огън от устата си Илия е убивал хора, които са били против него. 그럼 이런 능력 앞에서 유대인들이 회개하고 하나님께 회개하고 돌아와야 되는데 Пред тази сила и власт евреите трябва да се покаят и да се обърнат към Бог. 오히려 그들이 힘을 모아서 Но напротив, те се обединяват. 그들이 잘하는 특징이 있잖아요. 돌 던지기. И нали знаете какво е присъщо за тях? Да хвърлят камъни. 그냥 무더기로 달라붙어서 돌을 쳐서 죽인 거요. И ги убиват с камъни. 또 성경에는 이렇게 말해요. 무정에서 나온 이 무정에서 누가 나왔어요? И тук се появява и звяра, който излиза от бездната, ще воюва против тях. 무정에서 나온 권세자가 죽겠다는데 이번은 아마 이런 것 같아요. И най-вероятно този власт имаш този звяр, който 이미 그때는 적그리스도가 예루살렘을 정복하고 있는 시대니까. Най-вероятно това е времето, когато Иерусалим ще бъде под властта на Антихриста. 무적의 사자인 적그리스도의 군대로 인해서 아마 국가적으로 사살을 당한 것 같아요. И Антихриста и неговата армия така от страна на държавата ще извършат убийството на тези двама свидетели. 이렇게 해서 두 증인을 죽여놓고는 텔레비전을 통해서 전 세계 사람들이 보도록 방송을 내보낸 거예요. И след като ги убият, ще покажат по телевизията на целия свят какво се случва. 그러고 서로 좋아하고 불신자들이 막 하나님은 죽었다 하면서 막 잔치를 이루는 것이지. И невярващите ще бъдат толкова щастливи, че ще направят едно голямо пиршество. 근데 3일간 길거리에 버려진 시체에서 갑자기 생기가 드러나서 살아난 것입니다. Но след 3 дни и половина в телата, които са изложени на пътя, ще влезе живот. 그리고 이리로 올라오라 하는 음성과 더불어서 순식간에 구름을 타고 하늘로 올라갔습니다. Те ще чуят гласа: качете се тук, и ще се изкачат на небето в облак. 그 모습을 전 세계가 바라보면서 벌벌 들어오는데 뜨는 것과 동시에 지진이 났어요. И целият свят ще гледа какво се случва, ще трепери и в този момент ще настъпи земетресение. 그때 우상의 신전이 있는 예루살렘 10분의 1이 무너지고 7,000명이 그 자리에서 죽었습니다. И тогава 1/10 част от града, който следва идолите, ще се срине и ще умрат 7000 души. 예루살렘에서 7,000명이 죽은 거예요. 다른 데서 죽은 거 아닙니다. Няма да умрат другаде хора, а в Иерусалим ще умрат 7000 души. 적그리스도의 신전이 있는 예루살렘이 지진으로 해서 무너지고 그것에서 7,000명이 죽은 거예요.
И ще умрат 7000 души в Иерусалим, мястото, където е престола на Антихриста. 우리가 착각하는 것들이 있는데요. 기독교가. Да, в християнството има някои разногласия. 예루살렘은 절대 성전이 하나님을 믿는 성전 안 세워집니다. В Иерусалим няма да бъде изграден храм в чест на Бог. 이미 예루살렘의 3회 성전이 무너지고 난 다음에 마지막 성전이 우리는 세워질 것이라고 그렇게 생각을 해요. Ние си мислим, че след падането на храма в Иерусалим отново ще бъде изграден един храм за Бог на това място. 또 유대인들은 그 예루살렘 성전을 회복하기 위해서 엄청나게 준비를 하고 있습니다. И евреите се подготвят за повторното изграждане на този храм. 그러나 어디에도 성경에 예루살렘의 마지막 성전이 세워질 것이라고 예언하지 않아요. Но никъде в Библията няма пророчество за това, че ще бъде изграден отново храм в Иерусалим. 세워지면 적그리스도의 성전이 세워지는 거야. Ако бъде изграден храм, той ще бъде в чест на Антихриста. 세워지자마자 그 지금 이슬람 성전이 무너지고 하나님의 성전을 세우겠다고 세우는데 바로 적시로 적그리스도의 성전이 되는 거예요. Дори да падне джамията в Иерусалим и на нейно място бъде изграден храм, той веднага ще влезе във владение на Антихриста. 거기서 우상을 세워놓고 적그리스도를 숭배하고 자기가 그리스도라면서 И в този храм ще бъдат поставени статуи, на които идоли, на които да се покланят, и там престола си ще служи Антихриста. 그래서요, 성경을 볼 때는 자세히 봐야 돼. Затова Библията трябва да се чете много внимателно. 그냥 누가 말하니까 그 대충 해갖고는 우리가 많이 속습니다. Ние ще бъдем измамени, ако просто слушаме някой какво говори. 그래서 그때 두 증인이 전한 복음, 예수 그리스도가 메시아라는 복음을 전했는데 그것을 듣고 깨달은 사람이 있을 거예요. Тогава сигурно ще има хора, които ще са чули свидетелството на двамата свидетели за това, че Исус е Месията и са го приели. 그래서 아마도 그때 유대인들 속에 회개 운동이 아마 일어났겠지요. И възможно е тогава между евреите да започне движение за покаяние. 우리가 수천 년 동안 메시아를 죽여놓고 지금까지 우리가 이렇게 메시아를 알지 못하고 어리석게 살았구나 깨닫게 될 것입니다. И ще проумеят, че те са живели в толкова глупаво, без да проумеят това, че те са убили Месията. 마지막 유대인 추수를 이제 끝내게 되는 것이죠. 거기서. И така ще приключи последната жътва на евреи. 자, 11절, 14절 보겠습니다. Да видим 14 стих. 그래, 4. Второто горко премина, ето скоро идва третото горко. 아멘. 이제 둘째 하도 지나갔어요. 마지막 세 번째 하가 남았다고 했습니다. Премина втората стъпка на гнева, ето очаква се третата стъпка. 마지막 하는 세상을 끝장내는 재앙. 심판입니다. 심판. И последната стъпка, това е последния съд на човечеството. 이제 유대인 추수가 다 끝났고 приключила е жътвата на сред евреите. 기다렸던 и Бог е чакал толкова дълго. 마지막 나팔만 남은 거야. И остава вече само последната тръба. 자, 7번째 나팔을 보도록 하겠습니다. И нека да видим каква е седмата тръба. 빛나있지도 재빛나있지. 그래. И затръби седмият ангел, и на небето имаше силни гласове, които казваха: Световното царство стана царство на нашия Господ и на Неговия Христос, и Той ще царува за вечни векове. И 24-мата старейшини, седящи пред Бога на престолите си, паднаха на лицата си и се поклониха на Бога и казаха: Благодарим Ти, Господи, Боже всемогъщи, който си и който си бил, за това, че си взел голямата си власт и си се възцарил. Нациите се разгневиха и дойде Твоят гняв и времето да се съдят мъртвите и да дадеш наградата на своите слуги пророците и на светиите и на онези, които се боят от Твоето име, малки и големи, и да унищожиш онези, които унищожават земята. И Божият храм на небето се отвори, и в храма се видя ковчегът на Неговия завет. И настанаха светкавици и гласове и гръмове и земетресение и силен град. 아멘. 자, 마지막 나팔 울렸어요.
Затръбява последната седмата тръба. 근데 뭐야 이거? Обаче какво се случва? 하늘에서 찬양소리만 납니다. Само има едно хваление на небето. 아니 마지막 나팔이 불렸는데 아무 변화가 없어요. Затръбява последната тръба, обаче нищо не се случва. 주님이 오신 모습도 안 보이고 Нито се вижда как Исус слиза, 성도들이 변화되고 휴무되는 모습도 안 보여. нито се вижда как вярващите се видоизменят и са грабнати. 대부분의 사람들이 요한계시록을 공부하다 여기서 포기합니다. И повечето хора, които изучават книгата Откровение на Йоан, спират до тук. 심지어 목회자들도 여기에서 주저앉아요. Дори много пастори са се затъкнали точно на тази част. 왜 이렇게 계시록이 이렇게 어렵냐? И каза, защо книгата Откровение е толкова трудна? 아니 그렇게 마지막 나팔을 기다렸는데 나팔을 10절에 불고 보니까 아무도 없어. Ами, добре де, нали, ето сега, първа, втора, трета тръба, изведнъж затръбява седмата тръба и нищо не се случва. 이상하지 않아요? 우리도 지금 너무 이상한 거야 지금 나팔을 불었는데. Не ви ли е странно? Ето, тръби тръбата, обаче нищо няма. 뭐 휴가들이 날아가는 모습 보여야 될 거 아니에요? Нали, поне трябва да се покаже как вярващите са грабнати и отиват към небето. 그래서 대부분 사람들이 여기서 이해를 못해서 주저앉게 되는 것입니다. И затова много от хората, просто понеже не разбират този пасаж, спират. 그래서 요한계시록이 보인다는 것은 바로 여기서 열리는 거예요. 여기서 열려야 보이는 거예요. Не, но за да видим цялата книга Откровение, ние трябва да видим какво се случва в този момент. 자, 일곱 번째 천사가 나팔을 불자 하늘에서 큰 음성이 나는데 뭐라고 말합니까? Затръби седмият ангел, на небето имаше силни гласове, които какво казваха? 15절 다시 한번 읽겠어요. Нека да прочетем отново 15 стих. Ангел, и на небето имаше силни гласове, които казваха: Световното царство стана царство на нашия Господ и на Неговия Христос, и Той ще царува за вечни векове. 아멘. 자, 그러면 이 지금 찬양하는 음성이 하늘에서 들리는 이 음성이 누구의 음성이에요? 누구의 노래입니까? Кои са тези, които пеят на небето? Кои са тези силни гласове? 천사들? Ангелите ли? 24장로? 24-мата старейшини? 아니야. Не. 그들은 이런 노래 못 불러요. Те не могат да пеят такива песни. 그분들은 여러분들은 거룩, 스베아또 이러지도 참 못 불러요. Те единствено пеят свят си, свят си, свят си. 이런 찬양을 할 수 있는 사람들은 Тези, които могат да изпеят такава песня, 부활한 성도, 죽어난 성도가 부르는 노래라는 са 거예요. възкръсналите и грабнатите. 그러니까 순식간에 휴거된 거예요. Тези, които са грабнати за миг. 눈 깜짝할 사이에 휴거돼서 За миг. 불에 섞인 유리바닥 건너를 가버린 거야. 순식간에. Само за миг те са отишли отвъд стъкленото море, премесено с огън. 아니 같이 일하는데 두 사람이 같이 일하는데 눈 깜짝할 사이에 한 사람이 사라져버린 거예요. Двама души работят заедно, изведнъж единия мига, другия го няма. 아니 가족들이 앉아서 밥을 먹고 있는데 또 깜짝하는 사이에 자식들이 다 사라져버린 거야. Хора са седнали, ядат и изведнъж премигва един и всички останали ги няма. 버스를 타고 가는데 눈 깜짝할 때 운전수 사라져버린 거예요. В автобуса се изведнъж изчезва шофьор. 생각해보세요. Просто си представете. 어떻게 되겠어요 그러면? Какво ще се случи? 모든 것이 스톱이 됩니다. 스톱이 돼. Всичко ще изведнъж ще стопира. 뭐 사고 나는 것은 말할 것도 엄청난 많은 사고가 날 것이고 Ще има толкова много катастрофи. 갑자기 사랑하는 사람들 그 착한 사람들이 한꺼번에 다 사라져버리니까 얼마나 사람들은 두려움과 공포에 빠지겠냐. Хората ще изпаднат в такъв ужас и страх, защото изведнъж добрите хора са изчезнали. 순식간에 사라진 성도들이 И само за миг ще изчезнат. 어디가 있는 거야? И къде? 불 섞인 유리바다 건너편 하나님 보좌 앞으로 가는 것이죠. Те са пред Божия престол, отвъд море, стъкленото море с огън. 그것에서 모세의 노래, 어린 양의 노래를 부르면서 잔치 혼인잔치를 하는 것입니다. И те участват в сватбеното тържество, като пеят песента на Моисей на агнето. 그전에 대하늘을 통해서
이미 지구 인구 절반이 죽었습니다. В различни катастрофи вече е умряла половината от населението на Земята. 근데 이번에는 예수 믿는 성도들이 한꺼번에 다 사라졌어. А сега за един миг ще изчезнат вярващите в Христос. 그러면 남아있는 사람들의 느끼는 두려움과 공포는요 상상을 초월할 정도가 될 것입니다. Просто не можем да си представим в какъв ужас ще изпаднат хората на Земята тогава. 자, 몇 구절만 좀 보도록 하겠어요. Нека да видим още само няколко стиха. 다음에 제시지 글라바 서지미스지 내가 자연 четере тре четере. Но в дните на гласа на седмия ангел, когато той се приготвя да затръби, тогава ще се изпълни тайната на Бога, както той е благовестил на своите слуги, пророците. Първо Колпианам, наисе глава, първо Бишат Педеви, Бишат тре четере. Ето казвам ви една тайна. Не всички ще починем, но всички ще се изменим в един миг, в мигване на око, при последната тръба, защото тръбата ще затръби и мъртвите ще възкръснат нетленни и ние ще се изменим. Първо Солникия, 4 глава, 16, 17, 3. Понеже само Господ ще слезе от небето с команда, с гласа на архангел и с Божия тръба, и мъртвите в Христос първо ще възкръснат, после ние, живите, останалите, ще бъдем грабнати заедно с тях в облаци, да срещнат Господа във въздуха, и така ще бъдем винаги с Господа. 그러면 이제 나이세 글라바 붙들이도 4 Бях на небето с дръгвено, размесено с огън и тези, които бяха победили звяра и неговия образ и числото на неговото име, стояха през стъкленото море, като държаха Божии арфи. Те пееха песента на Божия слуга Моисей и песента на агнето и казаха: велики и чудесни са Твоите дела, Господи Боже всемогъщи, прави и истини са Твоите пътища, цари на нациите. Кой няма да се бои от Теб, Господи, и няма да прослави името Ти, защото само Ти си свят. Всички народи ще дойдат и ще се поклонят пред Теб, защото се явиха Твоите праведни дела. 아멘. 이렇게 순식간에 크리스찬들이 사라지자 모든 것이 스톱이 되고. За миг християните ще бъдат грабнати и всичко ще се стопира. 남아있는 사람들은 엄청난 두려움과 공포에 빠져서 떨고 있을 것입니다. Тези, които ще останат, ще треперят от страх. 그때 모든 방송국마다 진행하던 프로그램을 스톱하고 뉴스 특보를 진행하게 되겠죠. Най-вероятно ще приключат всички телевизионни предавания и ще се излъчи специален репортаж. 특별 뉴스입니다. Така, специална новина. 국민 여러분, 지금 우리는 무슨 일을 당하고 있는지 알 수가 없습니다. Уважаеми сънародници, не знаем какво ни се случва в момента. 분명한 것은 방금 전까지 우리와 함께 있었던 수많은 사람들이 순식간에 사라졌다는 것입니다. Ясно е, че много от хората, с които сме били до този момент, изведнъж са изчезнали. 이 일이 혹시 기독교인들이 가끔 말하는 그 휴거가 아닌가 하는 생각이 듭니다. Чудим се дали това не е грабването, за което от време на време споменаваха християните. 그래서 오늘 이 시간에 특별히 신학대학교 교수님 한 분을 초청해서 이야기를 듣도록 하겠습니다. Ще чуем мнението на професор по богословие, когато сме поканили за коментар. 교수님 바쁘신데 와주셔서 고맙습니다. Уважаеми господин професоре, благодарим ви, че отделихте време въпреки натоварения си график. 아닙니다. 뭐 가르치던 학생들도 다 사라져버려서 별로 할 일도 없습니다. Не съм заед, всички, на които преподавам, ги няма, така че нямам работа. 교수님은 기독교에서 말하는 그 휴거라는 것이 지금 일어났다고 보십니까? Господин професор, смятате ли, че това, което се случва, е грабването, за което става въпрос в християнството? 예, 분명히 성경에서 예언한 휴거가 일어난 것이 맞는 것 같습니다. Да, мисля, че е точно това. 그럼 왜 교수님은 가지 않고 여기 남아 있습니까? А вие защо сте тук, а не сте се отишли?
예, 제가 뭐 신학자이지만은 이것저것 막 자유롭게 하다 보니까 남게 됐습니다. Аз съм богослов, но си позволявах това, онова и затова съм тук. 지금 국민들이 너무 불안해하고 있으니까 휴거가 무엇인지 좀 자세히 좀 설명을 해 주십시오. Сега целият свят е много изплашен. Бихте ли ни обяснили това какво е грабването? 예, 설명을 하겠는데 휴거를 알아들 만한 사람들은 다 사라지고 없기 때문에 어떻게 설명을 해야 할지 잘 모르겠는데. Да, бих направила опит да обясня, но тъй като всички, които биха ме разбрали или които знаят нещо по въпроса, ги няма, ще пристъпя към няколко диаграми. 그래도 설명을 해야 되기 때문에 차트 몇 장을 준비해 왔습니다. Подготвил съм няколко диаграми, които да покажа. 차트를 보면은 7 나팔이 부는데 마지막 나팔이 있습니다. 마지막 나팔. И в тази диаграма описва последната тръба. 아마 여러분도 7번 나팔을 불 때마다 7번 나팔 소리를 들었을 것입니다. Най-вероятно вие сте чули всички 7 тръби. 7번 마지막 나팔이 울려 퍼질 때 인류 역사가 스톱이 되었습니다. И с последната тръба се стопира човешката история. 그러면서 두 개 세계로 나눠지면서 계시가 세계로 오게 됐습니다. И тогава светът се разделя на две. 자, 인류 역사가 스톱이 되었는데 어쩌다가 인류가 이렇게 됐는가? Когато се затваря човешката история, се проследява как се стигнал до тук. 인류가 어떤 길을 걸어서 지금 여기까지 오게 됐는가? През какви етапи е минала човешката история, за да се стигне до този момент? 인류 역사, 수천 년의 인류 역사를 간단하게 하이라이트로 압축해서 보여준 내용이 바로 12장, 13장, 14장이에요. Водещите събития от хилядолетната човешка история се съдържат в 12, 13 и 14 глава на Откровение. 우리가 그 드라마 보면 역사 드라마 보면은 когато гледате исторически сериал, 이제 마지막 해 한 프로그램 하나만 남아 있는 상태에서 точно в предпоследния епизод. 지금까지 시작부터 여기까지 진행된 것을 간단하게 하이라이트로 보여주고 난 다음에 마지막을 보여주고 끝내는 거예요. Обикновено се показва всички събития, накратко, водещите събития от целия сериал и след това е последния епизод. 바로 그 내용이 12, 13, 14장이라는 거야. И точно това са 12, 13 и 14 глава. 자, 그걸 보여주고 난 다음에 이제 마지막을 보여주는 거예요. 마지막. И след като се покаже предисторията, се показва и края. 마지막 세계는 두 개로 갈라지는데 Светът е разделен на две. 성도가 가는 세계와 불신자가 가는 세계로 쫙 갈라지는 거예요. Има разделение на светът на вярващите и светът на невярващите, който е напълно отделен. 그 중간에는 불이 섞인 유리바다가 있어요. Между тях изтъкленото море е премесено с кръв. 그래서 왔다 갔다 할 수 있는 것이 아니에요. И никой не може да мине от другата страна. 전혀 다른 세계입니다. Това е един напълно различен свят. 그러니까 마지막 나팔을 부는 순간 이렇게 두 개의 세계는 스톱이 되면서 두 개의 세계로 착 갈라진다는 거예요. В момента, в който затръби последната тръба, светът ще се спре историята и светът ще бъде разделен на две. 그래서 성도가 가는 길은 어린 양의 혼인잔치가 열리고 там, където отиват вярващите, там е сватбеното тържество. 또 천년 왕국으로 들어가서 주님과 더불어서 왕노릇하게 되는 것입니다. И хилядолетното царство, където вярващите ще царуват заедно с Бог. 바로 그것이 그 내용이 15장, 19장, 20장에 기록되어 있습니다. И съдържанието е в 15, 19 и 20 глава. 그 반대로 불신자가 가는 세계는 А там, където са невярващите, 하나님의 진노의 7 대접의 심판을 받게 되는데 над света на невярващите се изливат 7-те чаши на Божия гняв. 음녀도 심판받고 짐승도 심판을 받습니다. И е съдена и блудницата, и звяра. 그 내용이 16절에서부터 18장까지 나오는 것입니다. И това съдържание е показано от 16 до 18 глава. 자, 요한은 이 내용을
영성으로 봤기 때문에 다 이해를 했어요. Йоан вижда това като на филм и разбира всичко. 만약 여러분들이 드라마를 본다면 다 이해를 하죠. Когато вие гледате сериал, разбирате всичко, нали? 카메라가 이리 가면 이쪽을 보여주고 이쪽 가면 이쪽을 보여주고. Камерата показва тази сцена, после показва друга сцена. 그러면 또 압축해서 요약을 해서 보여줘도 다 이해를 하는 거예요. И когато накратко представи резюме на цялата на всички събития, отново ги разбирате. 자, 지금부터는 자, 이것을 글자를 보지 말고 Сега не гледайте буквите, 드라마를 봐라. 드라마를. а гледайте сериала. 자, 보세요. Вижте. 이제 마지막 회 한 번을 남겨놨어요. Остава един епизод, последен. 마지막을 남겨놓고 지금까지 진행된 하이라이트를 카메라를 돌려서 보여주는 거야. Преди последния епизод камерата се обръща и има резюме на водещите. Накратко се представят водещите събития. 왜 인류 역사가 이렇게 나고 이때 지금까지 오게 됐는가? И се показва как се развивала човешката история и защо се стигнало до там. 인류 역사에 나타난 일들이 무슨 일이 있었는가? Какво се е случило в човешката история? 그래서 왜 이렇게 심판을 받을 수밖에 없었는가? И защо се е стигнало до там, че просто е неизбежно човечеството да е съдено? 거기에는 눈에 보이지 않는 세계가 있었다는 거야. И това е защото съществува един невидим свят. 우리끼리 그냥 싸우고 있었던 게 사실은 눈에 보이지 않는 세력이 싸움을 일으킨 거예요. Ние се бием помежду си, но всъщност има една духовна битка. 민족과 민족이 나라와 막 전쟁하고 싸우는데 사실은 그 안에 눈에 보이지 않는 세력이 있었다는 거야. Има народи и нации, които се бият помежду си, но има един невидим свят, който е въвлечен в битката. 영. Има змеят, 적그리스도, 진미성, звяра, антихристът, 그리고 음란의 이런 и блудницата. 종교, 음란의 종교. 이제 그것이 이제 요약해서 12장, 13장, 14장에 다음 주에 이제 나와요. 12, 13 и 14 глава, които ще разглеждаме следващата седмица, те накратко ни описват човешката история. 근데 카메라를 또 어디로 돌려야지 이번에는? Добре, камерата на къде трябва да се премести? 갑자기 사라진 사람이 어디로 간다 하고 탁 카메라를 이리 돌리는 거야. Камерата се обръща нагоре към къде са, какво се случва с вярващите, които са били грабнати. 아이 그 시고된 성도들이 주님과 더불어서 잔치하고 춤을 추고 노래를 부르는 거야. Те са с Господ и там пеят и танцуват. 어린 양의 노래, 모세의 노래를 부르면서 혼인 잔치를 하고 있는 거야. Те участват в едно сватбено тържество и пеят песента на Моисей и на 그것이 огнето. 15장. Това е 15 глава. 그리고 또 카메라를 밑으로 싹 돌려. Камерата отново се обръща надолу. 남아있는 사람 뭐 하고 있지? Какво ли правят останалите? 아이 남아있는 사람을 보니까 그냥 하나님의 7 진노의 돼집이 쏟아져갖고 심판을 받는데 너무너무 고생을 하는 거야. Те страдат, върху тях се изливат 7-те чаши на Божия гняв. 죽고 싶어도 죽지를 못해. Искат да умрат, обаче не ги постига смъртта. 얼마나 하나님의 심판이 강하게 임하는지 죽고 싶어도 죽지 못하고. И Божият гняв е толкова яростен срещу тях, че те искат да умрат, но не могат да. 수천 년 참고 참았던 하나님의 진노가 한꺼번에 쏟아져서 당하는 그 고통을 한번 생각해 보세요. Само просто си представете какви страдания очакват хората, върху които Бог излива гнева, който е трупал в продължение на толкова много време. 그 진노의 심판이 16장부터 18장까지 기록이 되어 있는 거예요. И от 16 до 18 глава е описан гнева, който се излива върху невярващите. 그리고 다시 카메라를 이로 싹 돌려갖고 Камерата отново се вдига нагоре. 혼인잔치 예수님과 더불어서 신랑 신부들의 혼인잔치하는 모습을 싹 보여주는 거야. И отново показва сватбеното тържество на агнето. 밑에서는 죽어가는데 위에서는 잔치하고 있어. Долу хората мрат, горе има тържество. 그거죠. 이제 그것이 19장이고. И това е 19 глава. 그게 끝나자. След това, 잔치가 끝나자 주님과 함께 이제 재림하시는 거야. след като приключи тържеството, Исус идва отново на 그게 земята. 20장이야. 20장. Това е 20 глава. 천년왕국으로 들어가기 위해서 재림하시는 모습. И той идва, за да влезе в хилядолетното царство. 그러니까 7 나팔을 불기 전까지는 예수님은 공중에 재림하신 것이지 땅에 재림한 것이 아니에요. Докато прозвучи, докато затръби седмата тръба, Исус не слиза на земята, той остава в облаците. 이거 자 천년왕국 때 그때
성도들과 더불어서 그때 땅에 재림하시는 거예요. И заедно с вярващите той слиза на земята в хилядолетното царство. 그래서 다음 주에는 Другата седмица 인류 역사에 왜 이렇게 지금까지 이렇게 진행되었는가? ще разгледаме защо и какво се е случило в човешката история да се е стигнало до там. 12장, 13장, 14장 이걸 가지고 이제 이야기를 해요. Да, ще говорим въз основа на 12, 13 и 14 глава. 이제 좀 그림이 잡히죠? Вече виждате картината, нали? 그래서 이 마지막 나팔이 탁 눈이 열리면은 계시록은 너무너무 쉬워요. Ако ви се отворят очите за това какво се случва през седмата тръба, ви е много лесно да разберете цялата книга Откровение. 그래서 압축된 역사를 딱 보는 순간 인류 역사 전체를 이해를 하게 돼요. Когато разберете това кратко резюме на историята, ще разберете цялата човешка история. 그리고 구약에 왜 이런 사건이 일어났는가도 다 이해가 되는 것입니다. Ще разберете защо в Стария Завет са се случили конкретни случки. 그리고 우리 개인의 역사에도 왜 이렇게 불행과 상처와 아픔과 이런 것들이 일어났는가? И защо има толкова голямо нещастие и наранявания в нашето ежедневие, в нашата история? 이것이 바로 12장, 13장, 13장에서 말하는 것들이 다 그게 들어가 있다는 거예요. 그 때문에. Това е включено в това резюме от 12 до 14 глава. 그래서 요한계시는 신구약 전체를 함축해 놓은 책이에요. Книгата Откровение е резюме на цялата Библия. 이해가 되죠? И цялата история. Разбирате, нали? 잘해서 일어났어요. Нека да се изправим.